А диджей Марко, специален поздрав за Дафин и неговите деца, и неговата съпруга Ася, и неговата придобивка Торек. Слушайте добре! А зад гърба ми отрова си изригвате. Копирате всяка дума, всяка моя стъпка, но за истината вие сте срам гол. Парите ми са много, а достоинството голмо. Твоята кариера една голяма работа. Хайде бе, Дафине, хайде бе, Асию. Хей, хей, хей! Какво ще правиш? Тей пари! Гледате ме хора, завиждате ми, много народ нямате. Срам, нали? Аз съм патрона, а вие сте червей. Винаги след мен, дори да крадеш, пак сте червей. Само копирате без грам идея в главата. Вие сте срам, който ви гледат народа. Вали гърми за всички вас, злобари.